Здравейте, аз съм Олга. Играя от няколко месеца спортна табла, но се чувствам супер добре. Турнирите са много емоционални и много хубави хора, състезания. Въобще се чувствам прекрасно. И сега дори скоро следващата седмица заминаваме за 2 седмици на турнири из Европа. Здравейте, аз съм Злати и играя спортна табла от 1 година. Но спортна табла всъщност не е само игра, ами страхотно забавление и развитие на логическото мислене. Също така, заради многото събития по цял свят е начин за спретеляване с много нови и много приятни хора. Здравейте, аз съм Боряна. Играя спортна табла от около 2,5-3 години. Съвсем случайно разбрах за нейното съществуване, с минимален опит в турнири, с огромен хъс обаче. Играя основно за забавление. Здравейте, аз съм Мариела. Играя права табла от няколко години. От началото на тази година започнах да играя и спортна табла с удвояващ куп. По принцип посещавам турнири в цяла България, където срещам много нови хора, както и все повече жени, които играят на изключително високо ниво, което може само да ме радва, че в България има добри жени състезатели. Привет! Казвам се Кунка, играя табла от съвсем скоро. Исках да уча табла, защото ми харесва като игра, как изкарва на преден план заложби като математика, стратегия и логика. С таблата исках да провокирам себе си в тази насока и да надскоча своите възможности. Дани ме убеди да се запиша в турнира в Истанбул, който беше моя пощапулник. Запознах се с невероятни хора там и си обещах, че ще отделям повече време за таблата, тъй като мисля, че трябва повече жени да се занимават с този спорт. Момичета, много се радва, че се събрахме на този прекрасен турнир. 4 от 6 участнички в световното дамско първенство в интернет. Да говорим малко за самото първенство. То се състои в момента, мисля, че 17 държави участват, като форматът е тройна елиминация и участие взимат 5 или 6 участнички, като 5 играят една срещу друга. Видях държавите, които ще участват, и това са Дания, Германия, Англия, САЩ, Австралия, Аржентина мернах, което е страхотно. Цял свят е представен, много ми харесва. Аз участвам в индивидуалното световно, пак така много шарен свят и въобще е голямо вълнение. И много се радвам, че все повече жени по света участват на световната сцена, по спортна табла, по турнирите и взимат много призови места на преварите с известни имена, които играят много добре. Много се вълнувам от това участие. Вие как го чувствате? Как се почувствахте, като видяхте поканата за участие в това състезание? Борянче? Аз бях, може би, последната, която се включи в отбора и даже като си говорихме с Божо и аз му казвам, нека да изчакаме, нали, може би някой е по-добра, защото аз нямам опит с такъв тип участие. На няколко турнира на живо съм участвала, но честно казано нямам все още увереността, че съм добра, но пък в тази компания и като видях, като горе-долу се запознах с другите участнички от отбора, смятам, че мога да допринеса по някакъв начин. Ами развълнувана и почва вече отговорността, нали? Какво, как, кога ще се случва, как ще го съчетая с работа, да мога да ударя едно рамо, колкото може, защото само с зар не става. Нали? Трябва и малко умения.
И така. Ти също допринасяш много вече за нашия отбор, като ни събра 4 от 6 на този прекрасен турнир за края на лятото, което е много хубаво, така да се запознаем лично. Някои не се познаваха, всъщност аз познавам всички лично вече. Много приятно. Олга, ти какво ще кажеш? Ами аз съм страшно ентусиазирана, много вдъхновена. Това ми е първото световно първенство, на което ще участвам и много съм настроена за победа. С голямо желание ще се боря и дано да имаме успех. Аз съм сигурна, че ще се представим добре, че ще бъде много вълнуващо. Ти, Мариела, как ти знам, че ще ходиш по различни турнири из България, но сега ще бъдеш извън България, макар и виртуално. Ще представиш България извън България. Какво е твоето усещане, чувство? Изключително радостна останах, като видях поканата за участие в световното първенство, онлайн първенство за жени. Да, аз имам опит в местните турнири тук в България, повече на живо, отколкото онлайн. Това, което ми направи така най-голямо впечатление е другите дами, с които с някои от тях се познаваме на живо, виждали сме се по турнири. Можем да споменем Ана от Варна, която има доста световни завоевания и изключително се зарадвах, като видях, че е част от отбора. Злати също, ние с нея сме се виждали на доста други местни турнири в София, във Варна и на други места. С другите дами се запознах сега, което може само да ме радва. Всички са абсолютно надъхани за победа. За първ път се сформира български отбор. Мисля, че има какво да покажем като отбор и игра. Много благодаря. Всъщност забравих да кажа, да представи другите две участнички в отбора. Анна, за която ти спомена, тя може би има най-дълъг опит в спорта табло от всички нас. И затова тя заслужено взима капитанската лента и ще ръководи отбора. Другата участничка, шестата всъщност, е Кунка. Тя отскоро играе спортна табла, но много се вълнува и съм сигурна, че ще допринесем и тя към отбора, поне с емоцията и енергията. И всъщност на мен много ми хареса нашия състав. Вчера, като си направихме общия чат, много такава положителна енергия. Въобще аз още съм под влияние на световното, което се проведе в Скопие, адреналина, който имаш там, и когато видях поканата, първоначално се чудих дали да участвам заради многото събития, турнири, които имам. Но просто емоцията ме завладя и приех и много съм сигурна, че ще се забавляваме на първо място, както обича Боряна, също целта на нейната цел е да се забавлява. И вчера направихме една тренировка, трите, на живо, т.е. не на живо, на онлайн, с коментари, и беше много полезно. Може да си правиме с цялата група. Всъщност целта е и да се развиваме. Всички се учим всеки ден, с всяка игра, с всеки ход се учим. Така че това е една от целите на нашето участие. Далеч съм от мисълта, че ще стигнем, че ще победим големите отбори като Дания и така нататък, които са с много силни участнички, но със сигурност ще се забавляваме и със сигурност ще научим много нови неща, които ще ни помогнат и в живота, и в... Знаех, тръгваме винаги с нагласата за победа. Играем, както момчетата в Скопие играха мач за мач, без да гледат призовите, стълбичката и затова постигнаха страхотни успехи, така и ние. Считаме Нани да построява отбора по най-добрия начин за всеки матч. Следваме и ще си правим анализ от нас колкото може. Днеска, като гледах Олга какво прави, Олга чака финал. Олга е с най-добро, как се казва, коефициента по лесно действие в днешния турнир, но и Мариела се представи страхотно. Стигна до трето място или четвърто. Да, трето-четвърто играхме. Да, страхотно представяне и аз съм сигурна, че ще си направим един страхотен отбор
Както каза един от участниците, господа днеска, дамите днеска ни разказаха игра. Абсолютно. Ама това ние сме събрали да разказваме игри, всякакви игри. 35% от участничките днес, от участниците сме 35. Да. А следващия път целта е 50. Минимум. Дайте да се прегърнем тук за финал. За успех! За успех! Колко хубаво!